На 3 декември мездренската общественост ежегодно отбелязва Международния ден на хората с увреждания. Членовете на Дружеството на инвалидите Надежда в Мездра също чества своя празник. Веселието, организирано от Дружеството, бе по традиция в ресторанта на хотел Родина. Председателят на Дружеството Камелия Петкова отправи сърдечни благодарности към всички, които са съдействали за функционирането на подобно сдружение на територията на община Мездра. Международните дни, посветени на определени каузи или хора, обикновено се излъчва изобилие от репортажи. Раждат се текстове, ефирът се насища с събития, провеждат се акции, инициативи, появяват се провокации или стряскащи статистики с шокиращи данни. За един ден нещо се раздвижва, тревожи, вълнува, размисля и така до следващия нов ден, когато животът отново потича в обичайния си стереотип. 3 декември, Международният ден на хората с увреждания, не прави изключение от това правило. Политици се появяват с приветствия и гузни обещания. Някои хора се правят гневни изявления с протестни шествия. Обикновени хора обръщат съчувствен поглед и желание да помогнат с каквото могат. Какво всъщност е 3 декември? През 1992 година Генералната асамблея на ООН отбелязва 3 декември за Международен ден на хората с увреждания. Той има за цел да повишава информираността по отношение проблемите на хората с увреждания и да популяризира необходимостта и предимствата от изграждането на равнопоставено общество, достъпно за всички. Кметът на общината, инженер Геннадий Събков, уважи също тържеството, като връчи на всеки един от присъстващите подарък от името на общинска администрация. Инвалидите получиха поздравителни адреси от колектива на дирекция социално подпомагане, детски танцов състав Мезренче и подобни на тяхната организации. След хубавия отчет, който Камелия Петкова изнесе преди малко, мога само да кажа едно огромно благодаря за това, че ви има, за това, че сте толкова организирани, за това, че сте толкова ентусиазирани, а и за това, че имате такъв човек като Камелия, който се грижи за всички ваши проблеми. Камелия, да си жива и здрава и много сили ви желая, за да... А на вас, мили хора, какво да ви кажа? Вие сте дали толкова много на обществото. Положили сте толкова усилия да отгледате деца и внуци. Да създавате всичко това, което ни заобикаля. И днес намирате сили и енергия да работите каквото можете и не само да работите, а надявам се да се веселите от сърце и да покажете на всички уж здрави силата на вашия дух и на вашето настроение. Младите танцори с художествен ръководител Йоанна Аспарухова поднесоха пъстра програма от танци, с която да поздравят събралите се.